Здравейте, дами и господа, аз съм Валентин Казалов, а вие сте с предаването Паралакс и най-българската телевизия и телевизия СКАТ. Това е предпоследният ден на Народното събрание преди отпуската и последното издание за този сезон на предаването Паралакс. И днес ще говорим за пари. Пари, които са спестени от правителството, от управляващите, пари, които ще отидат към бизнеса и към социално слабите, пенсионерите, разбира се и мерките, които се предприеха в името на бизнеса и просперитета на България. До мен е Валери Симеонов, председател на НФСБ, лидер на НФСБ и зам.-председател на Народното събрание. Това е човека, който настояваше за голяма част от мерките в продължение на години наред, тези пари да дойдат и отидат, и мерките, разбира се, да отидат към бизнеса и към социално слабите. Имате думата, колега. Значи, мерките, които бяха приети на два последователни коалиционни съвета, които проведахме, аз мисля, че са много добри и може да се поздравим с целия български народ с това отваряне, не само, както вие казвате, към социално слабите, а също така и към работещия бизнес. Защото в тая група мерки има много подкрепа и на работещите. Така е. Мога да започна с, може би, една от най-добрите новини и по този начин да оспоря и да отхвърля всякакви упреци, че не сме си държали на думата. Честито, минималната пенсия вече е 300 лева. Това е наистина новина. Така, за сега за 3 месеца. За 3 месеца. Но тя е под условие, че при продължаване на извънредните мерки за борба с коронавируса, ще продължа тази добавка от 50 лева на месец. С тази разлика, че 50 лева на месец получават всички пенсионери, не само за минимална пенсия, които са, по 50 лева получават всички от най-ниска до най-високата пенсия. С други думи, 2 милиона 121 хиляди пенсионери ще получат в 3 поредни месеца ще получават по 50 лева добавка, което автоматично прави минималната пенсия 300 лева. Това на всички неверници, на всички зависници и на всички тези, които обичат да казват на бялото черно. Това е първата мярка, която е в абсолютно синхрон и в съответствие с предварителните наши ангажименти, които сме поели от Националния фронт за спасение на България и група Обединени патриоти в парламента. Аз се надявам, след изтичането на тези 3 месеца с повишаването на пенсиите с 50 лева на всички пенсии, че вероятно ще има още 2 месеца, след което ние влизаме в 2021 година, където вече сме се разбрали с ГЕРБ, минималната пенсия да бъде 300 лева. Спирам само за момента, за да ви припомня, вчера на пленарната зала БСП напусна залата, защото заяви, че не може да увеличаваме пенсиите с 50 лева, защото тези пари не може да отива при пенсионерите. Това бяха основната теза. Вашия коментар, то просто нямам думи. Аз не мисля да влизаме в опит да обясняваме неща, които не са обясними и които не могат да се обяснят самите вършители на тези действия, напускане на парламента и оспорване на очевидните ползи, защото тук става въпрос, не става въпрос за някаква малка сума, за 320 милиона става въпрос, които се заделят от бюджета и се дават на пенсионерите. Аз не знам какъв човек трябва да си и какво трябва да е твоето сбъркано мислене и това е тотално обърнат с главата надолу мироглед, да не признаеш, че 50 лева са си 50 лева. 50 лева са си един сериозен приход за месеца, така с който да. Хората могат да си покрият съответните нужди за лекарства, за храна, нали, да си покрият водата и така нататък. И по този въпрос не е нужно да гледаме поведението на, бих казал, кухата опозиция в парламента, БСП, а по-хубаво да слезем долу след хората и ги попитаме доволни ли са, не са ли доволни. Така е. Така че това е една от първите много сериозни мерки. Сами виждате мащаба, това са 320 милиона.
от бюджета, които се отделят за тези 3 месеца, а както казах, и за напред ще продължи най-вероятно. Така че, че минималната пенсия ще бъде 300 лева буквално от 1 август. Това е едното. Освен това обаче, предприехме редица мерки, които са свързани с облекчаване, с повишаване на заплатите. Повишихме заплатите на социалните работници. Там повишението е в един общ размер от около 24-25 милиона на всички социални работи. Повишаваме субсидиите, работи, да. Субсидиите, здравните работи са отделно, аз говоря сега само за социалните, да. 24 милиона. За здравните работници, медицински персонал, повишаваме с 126 милиона, с други думи с около 10% повишаваме заплатите на абсолютно всички. Някои ще получат по-високо повишение, които работят, които се крият зад гърба на другите, ще получат по-малко повишение. Някои няма да получат, но средно 10% се повишават заплатите на всички медицински работници, което ще бъде 126 милиона лева. Увеличаваме също субсидиите за здравните заведения, за всички болници и в това число и тези, които са отдалечени, които са в планински райони, по-малките болници, които се задъхват от недостиг на средства, за да могат те да се нормално да работят и да обслужват хората в тези райони. Там също се заделят и някъде около 17 милиона, като само за отдалечените увеличаваме бюджета с 6 милиона. Това се фактически увеличаването на заплатите на медицинските работници, пропуснах да кажа, се става чрез увеличаването на клиничните пътеки. Цената на клиничните пътеки, нали? Те, които са недофинансирани, не на всички, естествено. Също така имаме и една немалка сума отделена за лични асистенти. Това са 122 милиона. Това са по закона за социалните услуги и за хората с увреждания. 122 милиона ще бъдат заделени за лични помощи, за личните асистенти. И редица други, включително повишаваме обезщетението при безработица. На ден до сега беше по 9 лева, става 12 лева. Това си е едно повишение с около 40%. Също една помощ за хората, които са в по-тежко положение, които са загубили работата си или пък заради затварянето на редица дейности сега по време на епидемията, са останали без, на улицата са останали без издръжка. Но това автоматично вдига от 180 лева на около 250 лева месечната помощ, която те ще получават за периода, докато са безработни. Мисля да приключа с финансовите мерки, защото това са групата финансови мерки, но сами виждате, че става въпрос за пари от около проекта над милиард. Но... и да се прехвърлим към икономическите мерки. Говорим за 1 милиард. Да. Това е дело Коледа. За около 1 милиард за финансови мерки само. Дело Коледа идва с единия чувал с пари, но да видим с другия чувал с икономическите мерки. Вие знаете, че ние сме партия, която на първо място поставя защитата на активните българи, на интересите на тези, които работят, на тези, които създават, тези, които произвеждат. Бизнеса. Значи не само бизнеса, но и хората, които работят, работещите хора. Там мерките са на първо място свързани с подпомагане на най-уязвените от епидемията браншове, а това са основно туризма и транспорта. Защото знаете, че държавата с заповед на министъра на здравеопазването забрани работата на всички заведения за хранене. Затворени бяха и хотелите с една недомислена заповед на предишния министър на туризма. И те бяха затворени близо 3 месеца. И всичко това нанесе много тежък удар върху българския туризъм. Сега ние продължаваме с мерките и след като намалихме за ресторантите данък добавена стойност на 9%, ние днеска в парламента гласувахме, като първо го бяхме решили на коалиционния съвет, по мое лично настояване, знаете, че това се е моя кауза и на Националния фронт за спасение на България, да. Намалихме на 9% и консумацията на вино и на бира, което също ще допринесе за облекчаване на положението на този туристически бранш, защото основните напитки, които се консумират, са вино и бира. И освен всичко друго, те са българско производство. Те са българско насърчаване и производство. Отново имаше недоволство от БСП. Защо трябва така да бъде? Защо трябва да се намали на този бизнес ДДС-то? Още, що за безумие? Не, що за опозиция се казва в случая? Безумие, да.
положението с опозицията в България е изключително тежко и трагично. Опозицията в лицето на БСП се занимава с вътрешните си проблеми, с лидерските проблеми, кой да бъде водача на дружината, кой да бъде войводата, така да се каже. Вътрешните им проблеми, които са свързани с недофинансиране, с сблъсъци между отделни групи, и това ги прави несъстоятелна опозиция, защото те не могат да видят сериозните проблеми на ежедневието, не могат да приемат проблемите на днешния ден и да предложат решения, защото вие знаете, че от БСП винаги и навсякъде, и в студията, и в зала пленарна, може да чуете всякакви упреки и критики, но никога няма да чуете някакво конструктивно предложение. В случая пак не направиха конструктивно предложение, да не влизаме в, да не се отклоняваме. Да, по наше предложение с 9% се намали консумацията на вино и на бира, които са основните напитки, които са особено през летния сезон, а също и през зимния, естествено, с което ще се окаже съответната помощ на бранша, но намалихме с 9% данък добавена стойност и на туроператорите, нещо, което аз предлагах така, в Народното събрание, в предното разглеждане на закона за държава за данъка добавена стойност. Не беше прието тогава от ГЕРБ, сега успяхме да убедим и Борисов, успяхме да убедим и ръководството на ГЕРБ, че такава мерка трябва да се приеме. Вече и туроператорите и туристическите агенти работят при един занижен данък от 9%. А какви са допълнителните мерки за транспорта? Транспорта също, както вие казвате, беше много тежко засегнат бранш, тъй като транспорта, който обслужваше туристическите услуги, реално рейсовете стояха не работеха, микробусите не работеха. Хората бяха в принудителни неплатени отпуски. За да можем да им помогнем, на тях също им сваляме ДДС-то на 9% за периода на действие до края на 2021 година, за да може да се, дай Боже, да преодолеем тая епидемия, но и след това да могат да се възстановят и да така да наваксат загубеното. Но освен това, искам да ви припомня, че идея на Националния фронт за спасение на България беше и да се пуснат, да се дават пари на хората да почиват по българските хотели и ресторанти. Това са ваучерите. Те не са ваучери, защото се дават пари в брой. И сега на 38 000 човека се броят по 210 лева на всеки от тях, тези, които са били на първа линия с борбата с коронавируса, като се надявам след някой месец да разширим тази мярка и тези тогава вече да не се дават само пари за почивка, но да ги вкараме в системата на ваучерите, това, за което вие говорите, както сега се дават ваучери за храна, да се дават на всеки работник всеки месец ваучери за почивка, така че като се ги натрупа за годината, да може да ползва една сума от 300-400 лева, която държавата фактически ще му гарантира за да почива, но в български бази. В български хотели, в български ресторанти, да може да харчи парици в България. Така е, като да. По този начин затваряме кръга на икономически мерки и в помощ на хората, и в помощ на туризма. И също така, нашата идея, която бяхме предложили още в началото, ако се спомнете, на коронавируса, на епидемията, да се инвестират, да се налият много пари в големи инфраструктурни обекти, да се отворят работни места, както и места за малки фирми, които да се включат ударно в изграждането на магистрали, на обходни пътища и в този смисъл вече приехме за ударно изграждане на магистрала, до изграждане на магистрала Хемус, изграждането на Южната дъга, изграждането на магистрала Европа, която е към Сърбия, нали, която ще свърже Царя Брод с София, изграждането на магистрала Струма в тежкия планински участък с многото тунели, там също да се ускорят наръването на средства, както и пътя Ботевград-Мездра, който знаете, че вече доста сериозно се напредва и ще избави всички пътуващи от тежкия лъкатушещ път между Ботевград-Мездра в подифилето на реката. А това са големите инфраструктурни обекти, за които ние настоявахме от самото начало, ако се спомните, и някак се не ни чуваха. Между другото, те не ни чуваха и за намаляването на ДДС-то, не ни чуваха и за ваучерите, но слава Богу, на втория път нашите работи стават. С други думи, имаше една поговорка, и тя мисля, че беше турска, да му имам на българи на втория акъл. Така, това е в кръга на шегата, но слава Богу, все пак по-добре късно, отколкото никога. Виждате, че тези мерки са абсолютно конкретни. Не са някакви общи схеми 60 на 40, не знам се на какво, кредити, грантове и прочие неща, които хората не ги разбират.
Тези мерки са точно в стила на Националния фронт за спасение на България. Конкретно, ясно поставени цели и конкретно и точно ясно финансирани с еди колко си точно с пари. Това е точно в стила на нашата работа. Надявам се нашите партньори да са поприели, възприели така някои от нашите методи на работа. Но, има още нещо. Не знам дали трябва да го кажете, защото предстои още един... Пропуснахме и патентния данък за такситата. Такситата се освобождават от патентен данък до края на 2021 година, като този данък, който те дължат към общините, ще бъде държавата, ще го компенсира към общините, така че общините да не плачат, че не са, че са ощетени. Това е още една прекрасна новина. Което показва, което е също мярка в антикризисна, много в помощ на таксицата. Да, именно. Но от друга страна, това вече предотвратява риска от повишаване на цените по места. Това вече няма да бъде, няма как да стане, защото няма да бъде, няма мотиви за това. Ние махаме данъците на таксиметровите шофьори, би трябвало да се останат цените същите.